Минков бе два мандата депутат в 37-то и 38-то Народно събрание от Български бизнес блок. Бил е член на комисиите по икономическа политика, бюджет и финанси и външна политика. Поне като материя, като принципи, като механизми, като начин на работа, това са неща, които реално върша от 2004 година до сега, 10 години, понатрупал съм опит и от едната и от другата страна. В смисъл и като част от управляващ орган на оперативна програма, така и от другата страна, в смисъл, че съм ръководил и структури, които са се занимавали с подготовката и изпълнението на проекти по различните видове оперативни програми. Яшо Минков е решил да приеме поста заместник кмет след кратък размисъл. Да бъда максимално откровен, на решението до отговора на това предложение стигна в рамките на 3-4 дни. Изхождайки от това, че едно предизвикателство, което си мисля, че мога да поема поне на този етап. Минков каза още, че няма да дели проектите на малки и големи, защото колкото и малко средства да идват по даден проект, той ще е от полза за гражданите на общината.